Здравейте, уважаеми потребители на YouTube. Днес ще правим предизвикателството "Познай музиката". Маги ще пуска песни. Ето я. Здравейте! На този компютър. Да. Аз трябва да ги познам. Така, влизаме в любимата ми папка от песни. Така, искам... Ето тази. И слушай сега, Тони. Чакай, че не те чуваме. Коя каза? Да. Така, ще влезнем в работен плод и ще пуснем така. Да, познам. Чугат Бойс. Как да кажа Ники Минаж Анаконда? Добре. Сега искам да влезем в интернет, защото по принцип са ти горе-долу познати песните, които са ми в любимата папка, разбира се. И влязох в работен плод. И така, пишеме YouTube. И то ми излиза като първоначално. Влизаме в YouTube и ще пусна. Кое да бъде? Питам дали... Отново питам. По-точно няма да питам сега. А? Азис. Евала бе, брат ми. Айде. Тази е много стара песен. Да, сега тази е пета. Пак е на Азис песента. Красав! Сочи ме палиш, сърце ме галиш, само кажи ми, искаш ли едно ми? Сочи ме палиш, сърце ме галиш, само кажи ми, искаш ли едно ми? Едно чу, едно си, едно чивно по-добредно ми. Едно ми. Да, браво. Сега нека бъде мой ред. Хайде, то няма пример. Ела да снимаш. Едно чу, едно Добре. си. Сега ще напиша. Искам те Ето пак. Чакам нас, лиснам викиячуня. Бързо, че нямаме време, Тони. Брат, нямаме време. 100 кила, аз съм 6. 30 секунди, давай. Добре, това беше проба само за нея. И това беше всичко от нас. Благодаря ви. За този ден. Благодаря ви и до следващия епизод. Чао!